с думите No fight, no glory. Нали така? Защо ми е толкова приповдигнато днес? Ами по простата причина, че битката започна. Тя започна преди 3 години, но сега започна всъщност истинската битка. Знаете ли защо ме радва тази битка? Защото ако човек иска да стане велик, ако иска да остави следа след себе си, той трябва да води битки. Днеска си мислих за следното. Гледали сте филма Гладиатор? Гледали сте го, нали? Нямаше да ви е интересен, ако Максимус не беше минал през всичките тези перипети, ако не трябваше да води битки, вие нямаше да имате интерес да гледате този филм. Защо стана толкова славен? Защото водеше битка. Гледали сте филма Смело сърце? Защо стана толкова известен, толкова успешен? Защо остави следа? Мел Гибсън играеше. Защо остави следа в историята? Ами защото водеше голяма битка. Да продължавам ли? Last Samurai, Том Круз, един от основателите на компанията. Човека сянка. Нали, той също водеше битка. Ако не беше водил тази битка, никой нямаше да го помни. Така че от днешния ден ние вече ще бъдем запомнени. Няма как. Цяла България знае за нас. И в момента аз ще поканя тук на сцената човекът, самураят, джедаят, човекът, който води и оглавява всички тези битки, нашият приятел, нашият ментор, господин Светослав Петров. Аз съм трогнат. Не, че не го заслужавам. Всеки човек му е хубаво, когато хората го респектират, когато го уважават, когато по някакъв начин признават влиянието му. Така че благодаря ви. Който ме познава, знае, че мога да съм признателен за това, но това не ми дава. Не ме кара да се чувствам много голямата работа. Така че благодаря ви наистина за това, че тази вечер сме заедно с екипа, с бизнес тима в региона, в град Пловдив и региона. И днес имахме едно невероятно преживяване в БТА, заедно с господин Рангелов. Мисля, че цялата атмосфера, доколкото и както може да преживеете, може да гледате в YouTube канал, където е целият запис, но още утре ние ще имаме от компанията цялата конференция по начин, по който искаме да я представим официално на вас. Така че очаквайте от утре нашия екип да ви е доставил тази пълна конференция с добро качество, с хубава резолюция, с това, което трябва да е, не както това, което е в момента в така че да може цялата информация, цялата истина да е пред вас или да можете да тълкувате, да разбирате, да боравите с нея. Ами, истината е, че ние няма как да избягаме от това, което ни се случва. Тоест, ние сме създадени за него. Как да избягаш от съдбата си? Можеш ли да избягаш от сянката си? Не можеш да избягаш от сянката си. Питър Пан се опита да избяга от сянката си, но не можеше да избяга от сянката си. Той беше летящо момче. Така и хората, които искат да летят живота, те не могат да избягат от сянката си. Тя просто е там, за тях, винаги. Ние, които сме призвани да живеем един живот на превъзходство, на мечта, на желание за повече, желание на развитие, не само в областта на бизнеса, в чисто личен план, ние не можем да избягаме от това, което ни се случва. Винаги ще има противоречия, винаги ще има около нас неразбиране, липса на промяна, защото хората са свикнали да бъдат посредствени. Това е истината. Те са свикнали да следват омразата, цинизма, на тях им е по-лесно да критикуват, отколкото да създават алтернатива. За хората, които искат да бъдат победители, това е тяхното лично предизвикателство с тяхното вчера. Те не се борят с никого, те не обиждат, те не критикуват, те не си губят времето и енергията да се занимават и да се бъркат в чуждия живот, в личния живот, да обиждат. Хората, които имат мечта, хората, които имат цел, те се борят с тяхното вчера. Те искат да бъдат по-доброто утре. И това е което е Safeway. Safeway е наистина един път, който показва
на къде може един човек, който има мечта, който има желание за успеха, да отиде там. Така че ние не може да избягаме от съдбата си. Станахме големи, станахме много и слязахме в устата на хората. Искат да ни изкарат определено име, искат да сложат етикет, искат да злепоставят авторитета на моята личност, особено на компанията. Как да ви кажа? Ами, ако това е огъня, през който трябва да минем, ако това е целият този водовъртеж, през който трябва да минем, ще минем. Какво толкова? В смисъл, ще минем. Значи сме призвани за това. Човек не може да вземе върху себе си нещо, което не му е дадено. Ето това е. Съвсем по-ясно. Вървиш напред, следваш сърцето си, следваш това, което те движи като мотивация, като мечта, като желание и ако трябва да минеш през огъня, минаваш. Ако ти е писано да оживееш, оживяваш. Но вярвам, че всички от нас имат достатъчно сила на това място, за да продължим напред. Аз много често казвам, че силата е най-голямото оръжие на индивида и неговата вяра. Не можеш да спреш един човек, който си вярва. Той е по-зле от лудия. Този, който си вярва, не може да го спреш. Той просто е убеден. Не говорим тук за, как да кажа, за философски заключения. Говорим за нещо, което е дълбоко в тебе, като вярване и убеждение за теб, за личността ти, за живота ти. Най-силното оръжие на общността е съгласието и единството. И виждате ли, в този момент компанията се нуждае изцяло не само от моралната подкрепа, не само от чисто емоционалната привързаност, която вие ни давате и вашата подкрепа е толкова важна за нас. Ние усещаме през цялото време. Ако не е така, ние нямаше да бъдем толкова уверени и толкова смели пред лицето на всички тези негативизми, които се изправяме като собственици на компанията. Но още повече от чистата привързаност и принадлежност към компанията, ние трябва да съберем себе си, ние трябва да улекчим себе си, да фокусираме себе си като Salesforce, като хора, които знаят, че правят бизнеса в компанията и да направим най-доброто, което някой сме правили. Знаете ли, миналия месец и по-скоро по-миналият месец беше месец, в който ние също имахме своите предизвикателства, също бяхме атакувани, също имахме репортажи в БНТ и те не бяха много така красноречиви тези репортажи. Но въпреки това, понеже имахме цел, понеже имахме нещо, което гоним, до 17 число ние направихме по-добри резултати от средностатистическите резултати през цялата година. И завършихме месеца с 30-40% повече продажби, отколкото някога компанията е правила през цялата си история. Защо? Въпросът е защо? Защото ние капитализирахме всички тези качества, умения, контакти, влияния. Ние се движихме с цел, вие като екип, вие като хора се поставихте ясни цели, кооперирахте заедно и постигахте тези резултати. Имаше причина да програмирате себе си на вълната на успех. И вие успяхте. Характерно е за нашата нация, характерно е за българската народна психология, е, че при големи успехи след това ние си даваме дълги почивки. Това е в спорта, това е във всяка една област. Просто така се случва. Но виждате ли, ние трябва да се събудим като спящия гигант. И просто да се оттърсим малко. Да вземем буздогана и да започнем да се движим за това, което сме призвани. Вие не сте случайно в тази компания. За да сте в тази компания, вие сте умен, красив, интелигентен. Вие сте способен човек. Вие сте човек, който вярва, който има идеал. Вие сте човек, който иска да постигне нещо с живота си и вярва, че ще го направи с тези хора. Съществуването на тази компания не е случайност. Не може да се появи и да се създаде компания просто е така от нищото. Е така просто. Пляс, лесна работа. Не. Вие сте плод на усилие, вие сте плод на ежедневна работа и вие сте част от екип, който ще произведе големината и величието на тази идея, на тази компания в целия свят. Така че, вие заслужавате да бъдете тук, вие не сте случайни. Както много често казвам, вие сте шедьовър, вие сте оригинал, вие имате своето място. И знаете ли,
Всяка една част в пъзела е важна. Всяка една малка част в мотора на компанията е важна. В едни от най-невероятните изобретения на човешката мисъл и творчество, говорейки за всички тези апарати, които се изпращат от НАСА или от която да било държава, която има своите космически програми, има толкова малки нещица, които просто ги вкарат така някъде. И това е най-важното нещо, което управлява целият модул. Той изглежда толкова малко, толкова незначително, обаче ако то не е там, това нещо на точното място, целият модул няма да съществува. Примерно, космонавта ще измръзне вътре, ще стане на висулка, изсушена скумрия. Ще се случи. Защо? Защото го няма това нещо там. Трак. И вижте, всеки един от вас има своето място. Независимо дали вие сте от вчера като бизнес партньор в компанията или вие сте от 3 години, някои тук, които са от самото начало 4 години в компанията. Това, което ни предстои, един невероятен месец, една невероятна година и ние трябва да съберем всички свои усилия, всички свои качества, да се фокусираме и да отвърнем на удара. Да отвърнем на удара. Това, което се случва в България, виждате по целия свят, е, че всеки си позволява да говори, да прави, да влиза в въздушното пространство. Какво ли не се случва напоследък по новините? Чудим се къде отива света. Уж живеем в един сигурен свят, в един свят на предвидимост, демокрация, Европейски съюз. Какво ли не, обаче излезе така, че май света е най-несигурното място. Което означава, че единственият свят на спокойствие, който ние можем да живеем, е света, който ние си създаваме. Света, който ние си създаваме. Ако разчитаме на някой друг да не създаде света и реалността, ние няма никога да бъдем сигурни. Ние ще бъдем контролирани. Ето защо вие сте тук, за да може да направите крачка, в която крачка, след крачка, след крачка, след крачка, след крачка, в академията, която е в Safeway, вие да се научите да създадете своя свят. Няма лесно нещо в живота, няма лесно нещо в продажбите, няма лесно нещо в бизнеса и никога в тая компания не е обещаван лесен живот или обещаван лесна печалба или обещаван лесно постигане на целите. Това не е ценността, това не е разбирането на компанията, на собствениците, особено на мен, който се занимаваме цяло с мрежата в компанията. Така че предстои един много важен месец, в който ние действително трябва да покажем, че сме малката брънка на успеха, че ние сме причината за успеха в нашия свят и това, което искаме да постигнем. Никой няма да ви даде нищо в живота и никой няма да ви възстанови в тази компания за нещо, което вие не сте направили. Това е справедливостта в живота, това е справедливостта в тази компания. Като всяко друго нещо, което се случва около нас, ние правим неща и получаваме възнаграждение. Ние плащаме цената и получаваме отличията. Затова има нещо, което се случва през последните месеци в компанията. Ние ставаме зрели, ние ставаме мъжествени. Дами, и вие ставате мъжествени. Ние ставаме просто способни да видим себе си в една нова светлина. Вижте, компанията се развиваше главоломно, тя просто се развиваше блестящо и толкова мощно през изминалата година. С всички тези събития, с всички тези успехи на лидерите, на развитието в медийното пространство, дори ако погледнеш. Сега обаче компанията трябва да може да се движи утвърдено, качествено, да се движи екипно, да постига постоянно и перманентно своите цели в България и стъпка по стъпка да отваря Сърбия, Турция, Румъния, всички тези държави, които ги представяхме на 17 февруари. За да се случи обаче това нещо, аз и Станчо Рангелов не можем да ви помогнем с нищо, освен вие да се помогнете сами. Тоест, ние като собственици в този момент единствено и само нашата глава е как да осигурим нови пазари, как да имате качествени услуги, как да имате лесен достъп, никак не е лесно,
Не се случват просто е така да имаш международен холдинг, не се случват просто е така, събудих се, що па да нямам бизнес в Румъния, що па да нямаме в Унгария, що па да нямаме в Германия. Разбирате ли, това са много сложни логистични процеси, юридически, инфраструктурни, административни, IT. Въобще това е едно сложно управление на идеи, на човешки потенциал, на ресурси, на логистика. Ние трябва да бъдем там. Ние не можем повече да се занимаваме с нищо друго, освен да осигурим по-добра административна и логистична база за вас, които сте Salesforce, които сте хората, които продават, хората, които печелят, защото ние сме дали тая възможност да печелите. Ние имаме 50%, вие имате 50% пул басейн. Ние вземем 50%, от тези 50% плащаме данъци и почваме да реинвестираме, да инвестираме, да реинвестираме, да инвестираме и когато видите финансови отчет на края на годината, си кажете, па толкова много пари влягаха в компанията, къде отидоха? Там, виждате, гледате къде отидоха. Защо? Защото това е една компания, която трябва да се развива. Да се хвърля огън, да се хвърлят въглища, да се развиват технологии, да се набавят качествени специалисти, да се наемат управители в държави, да се наемат най-добрите адвокати в Европа. Разбирате ли? Всичко това, експерти, финансисти, за да може в един момент, когато ти отидеш и кажеш, аз продавам Safeway. Да може да кажеш, както някой отиде и казва, аз продавам Amway. Защо? Защото е 60 годишна компания и никой не се габарка с Amway. Колкото един се иска. Ние искаме да бъдем такъв гигант един ден. Да може да кажем, ние сме милиардна компания. Ние почнахме от България, ние бяхме едно малко джудже, никой не вярваше в нас, всеки не плюеше, изкарваха ни капилини, мизерници, мошенници, престъпници, обаче ние успяхме. И вижте, точно това е, което аз искам да апелирам върху вас. Независимо от кой град сте, независимо от коя улица сте, независимо на какви години сте, независимо на каква възраст сте, независимо от какво образование, вие трябва да изкарате величието вътре в себе си. Вие трябва да изкарате онова, за което сте в тази компания. Вие не сте в тази компания просто за да наблюдавате. Вие сте в тази компания за да се появите на игрището. Вие сте в тази компания не просто да тренирате и да сте без състава. Вие сте в тази компания за да направите разликата. Вие сте в тази компания за да постигнете онова, за което сте тук. Вие не сте тук просто за да бъдете странични наблюдатели. Вие сте тук за да се научите. Вие сте тук за да постигнете. Вие сте тук за да спечелите. Вие сте тук за да може да бъдете щастливи с хората, които сте тук и да бъдете щастливи със себе си. Така че на нас ни предстои една огромна крачка, но тази крачка не мога да направя аз и Станчо само. Защото компанията порасна. Компанията не е Станчо и Светло. Вече. И слава Богу, че е така. Защото това е смисъла. Това е смисъла. Смисъла не е one man show. Смисъла не е Ета Мунчо. Смисъла не е смисъла на мрежовия бизнес, на директните продажби, да създадеш огромна платформа, където свободни предприемачи на ниска цена, да им предоставиш платформа, те да вложат потенциала си, времето си, мечтата си, отговорността си, работната си етика и да печелят заедно с тебе. Това е смисъл. Това е смисъл. Цялата битка е точно за това, че ние даваме на хората възможност, че правим хората щастливи, че ги събираме и те се радват, че празнуват заедно, че те вярват, че могат да бъдат по-добри хора, по-качествени хора, че могат да успеят в живота с нещо, с поредната крачка. Питат ме, всички ли печелят Safeway? Всички печелят Safeway. Някои печелят пари, други печелят приятели, трети печелят мъдрост. Всеки печели в Safeway. Съгласни ли сте? Аз мисля, че всеки печели в тази компания. Някои от тези обучения са повече от предание нататък, който ще спечелиш този месец. Някои от думите, които ще чуеш на това обучение, са повече от твоя групов бонус или ранг, който ще получиш. Някои от нещата, които ще чуеш тази вечер, може да не ти оставят цяла месец да не спиш и да променят живота ти, да променят семейството, да променят подхода ти, защото тук става въпрос за принципи на живота, те са принципи на успеха. Дали ще хванеш Safeway, дали ще хванеш някакъв бизнес, дали ще си в кариерата, дали ще си в образованието, каквото и да било, става дума да изкараш най-доброто от себе си, превъзходното, да го впрегнеш в този човешки потенциал, да си поставиш цел, да бъдеш в работната етика, в постоянство, в менталитета на победителя и просто заедно с хора, екипна работа, комуникираш правилно, леле, мале, какво казах. И ти просто успяваш. Просто успяваш.
Safeway е академия на живота. Safeway е място, където ти можеш да откриеш кой си, защо си, на къде си. Safeway е просто инструмент, който е финансов инструмент. Но този финансов инструмент му трябва шофьор. На този финансов инструмент, на тази кола, която искате да отидеш до точка Б, на място на твоите мечти, ти си там, ти си този, който трябва да се качиш и ти трябва просто да вземеш курса. Ляв ми кажеш 10 минути, първа, втора, трета, стоп, напред, ляво, дясно, пак, напред, обърках пътя, да, къде, спонсоре, да, наляво, дясно, напред. Някой иска ли с мен да се качи, ето го екипа, айде заедно, къде пътуваме, тра-ла-ла-ла-ла, вече сме екип, вървим напред, успяваме. След това какво, слагаш ли маркето, айде още повече екип. Купуваш се микробус, айде още повече хора. И накрая композицията. Композиция. Това е. Този месец е много важен. И вие сте хората, които правят компанията този месец. Вие сте човека, не съм аз. Аз нямам нищо против да ме канят на пресконференция. Но това няма да свърши работа. Това няма да свърши работа. Аз ви гарантирам, в момента, в който говорим, сигурно текат репортажите, тези хора тази сутрин нямаха новина. Ние ги ограбихме. И ние просто така направи си хвърли химикалката. Не ми харесват отговорите. Той искаше да има онези отговори, които на него му трябваха за да направи новина. Ние не му дадахме отговорите, които той искаше да има, за да има новина. Нямат новина, така че те нещо ще изкарат. Но каквото и да изкарат, не очаквате да е добро. Така че колкото интервюта да даваме, колкото и пресконференции да даваме, колкото да сме истини, колкото да сме правилни, колкото да сме правдоподобни, колкото да сме открити, прозрачни, колкото и да показваме, ето тук фактурата пляс, ето тук заповедта, акта пляс, ама обжалваме, ама каквото и да обясняваме, разберете, тези хора не ни вярват. И те няма да ни вярват. Няма как да убедиш целия свят, че си чудесна личност. Няма как. Разбирате ли, отдавна аз се справих с това. Аз също преминах през това противоречие. Колко свят, морал, идеал имам аз, Светлио. И как искам да помогна на целия свят. Да спася целия свят. Да дам на най-бедния, на най-слабия, на най-немощния. И ние с жена ми правим фундации, помагаме и с съпругата ми, с децата ми, пример, и 25 години съветваме, венчаваме, какво ли не правим в живота си? Всичко правим. И накрая излязах и казах, че аз съм най-голям мошенник в държавата. Разбирате ли? Хора, разберете го това нещо. Ти няма да угодиш. Единственото, което е да вярваш себе си, да вярваш кой си, и да вървиш напред, защото след тебе те гледат децата ти. Това е истината. И ако остане някой друг верен приятел, живей за верността, заради това, че проси този, който си, продължаваш с този човек. Но много приятели, много близки, много познати ще кажат чао, не, така по-далечко в такъв момент. Но децата няма как да те напуснат, съпругата няма как да те напусне, така че ти стоиш върху морала си, върху етиката си, върху това, което си и продължаваш. Няма да бъдем харесани, разберете го това нещо. Спрете да очаквате хората да ви харесат. Хората няма да ви харесат. Но ние нали искаме да сме. Това, че искаме, не означава, че някой го иска като нас. Това, че ние ще вървим по този път и ще налагаме бранда, ще налагаме марката, ще бъдем позитивни, ще бъдем градивни и ще продължаваме да бъдем това, което сме, идентичността на компанията, идеала, каузата, знаете, толкова много съм ви учил на тези неща. Това не означава, че хората ще спрат да бъдат цинични, да мразят, да завиждат, да говорят, да бъдат подмолни, да бъдат лицемерни. Това е природата, човешката природа е така. Нека да изтрезнеем, нека да пораснем, нека да възмъжеем всички и нека просто да се хванем и да си гледаме работата и да бием право в целта, да удряме там, заради което сме тук в тази компания и нека да постигаме резултати. Нека просто да постигаме резултати. Никой не може да спре умножението. Разберете го това нещо. Това е най-голямата логика на живота. Научен факт е, че целият човешки род
геном, в това, което ние разбираме в момента като генетична информация, е произлязла от дядо Адам и баба Ева. Да, това е научен факт. Науката го доказа, че цялата човешка раса произлиза от тях двамата и естествено в един човек, Адам. Ние сме 7 милиарда, като вземеш всички поколения, които са живяли и са измеряли, сигурно са 10 милиарда. От двама човека. Защо? Защото никой не може да спре умножението. Никой не може да спре. Просто никой не може да спре умножението. Хората се харесват, влюбват се и се произвеждат. Това е. Така и този бизнес никой не може да спре вас и мен, ако ние знаем как да се умножаваме. Ние може да бъдем като слоновете, 22 месеца и едно слонче. Или да бъдем като зайците. За 22 дена много зайци. Всичко зависи от нас. Каква компания искаме да бъдем? Слон или зайци? От нас зависи. Моето семейство сме от зайците. Вашето може да се слоновете с едно хобоче, едно клонче. Но ето нас 7 милиарда. Също е това, което се случва в Safeway. Всеки един от вас има своето място. Някой има слонче, други има зайчарник. Въпросът е всеки един според това, което може, неговата потенция, семето, което има в него. Да се произвежда. Да се произвежда. И затова компенсационният план е семпъл. Ти представяш услугите, ти представяш продуктите, представяш възможностите, представяш онова, за което тази компания е създадена и намираш хора, които като тебе имат също желание да се възползват от тези предимства, от тези ползи, които са в компанията. И ето ние сме вече толкова много бизнес партньори, толкова много клиенти. Нека продължим да се умножаваме, нека продължим да се умножаваме, нека да се събираме. В Бургас го казах и много се смяха. Нека продължим да се опрашваме. Не в буквалния смисъл. Нека продължим да се опрашваме в този бизнес екипно. Нека да започнем да бъдем единни. Нека да започнем да произвеждаме резултати поради това, че си помагаме, че има взаимопомощ, че има общи цели, че има организираност, че има оперативна работа, че има поставяне на цели, че има отговорност. Че има отговорност. Вижте, в живота, това, което съм разбрал, че ние винаги стигаме до място на отчаяние. Отчаянието е най-невероятната емоция, която ще те изведе до успех. Отчаянието е най-невероятната емоция. Когато ти си стигнал до края на силите си, тогава ти приоткриваш един допълнителен ресурс. Един допълнителен ресурс, който никога не си подозирал, че е вътре в теб. Тогава ставаш много по-фокусиран, тогава ставаш много по-събран, тогава ставаш много по-изчистен, тогава ти започваш да мислиш бързо, тогава ти взимаш бързи решения. Защо? Защото е кулминацията. Твоето отчаяние или ще те погуби, или ще те депресира, или ще те откаже, или ще те накара да се предеш, или твоето отчаяние ще каже, по-зле, няма къде, нека да скачам. И винаги, когато скочиш, се оказва, че скачаш в нова възможност. Винаги, когато скочиш, се оказва, че скачаш нова възможност. Ето това е, пред което ние сме изправени точно в момента в Safeway. Ние сме изправени пред един огромен скок на невероятна възможност в цяла Европа. Но всеки един от вас е малко отчаян. Всеки един от вас е малко наранен. Всеки един от вас е малко засрамен. Всеки един от вас е малко гадно бе, гадно. Те казаха така, нищо не реагирахме, ти как си? Той отиде да го съди, пък после не го съди. Те така не намачкаха тук, е време да реагираш, бе. И се чуди сега на тази среща, как да се държиш? На акън или скъпен? Не знаеш как сега да седнеш. Не знаеш как да седнеш. И
има едно такова усещане, жена има едно усещане на нещо ни вмениха, нещо отцапаха, нещо, сега тук дали така, едно съмнение, едно несигурност. Какво ще стане сега? И хоп, сядаме да гледам театър. Нали, как ще развият действията? Ама ти си главен актьор, ти не можеш да стоиш и да гледаш театър. Ти си главният актьор. Пиесата е направена сценария за теб. Safeway е създаден за теб. Не е създаден да се появяват журналисти там. Създаден е за теб. И ти не можеш просто да си дадеш почивка и да седнеш кафенце и кола да обичате. Не можеш. Ти просто трябва да действаш според сценария. Ти просто трябва да действаш според сценария. Има нещо, което трябва да разбиеме тая вечер. Ние просто трябва да го премахнем от нас. Ние не можем да продължим напред, ако ние го оставим да стои като лепка, като мръсотия, като нещо, което е като миризма върху компания. И това е чувството на срам. Чувството, че някой ни ограби от достоинство. Чувството, че сме лоши. Чувството, че сме неправилни. Чувството, вмененото чувство, че нещо не е наред. Знаете ли защо? Когато идвах насам и си мислех следното нещо, кое е това, което искам да кажа през първия част на моето обучение? Кое е основното нещо, което кара хората да нямат резултатите, които са имали до този момент? Една дума. Представете ли си? Една единствена дума. Понякога мъдростта е само в една дума. Отговор е липсата на радост. Почулите ли? Радост. Радост. Да си щастлив. Знаете ли, когато един човек е щастлив с един продукт? Знаете ли, когато един човек се радва на нещо? Целият блок знае. Не е необходимо да продаваш. Не е необходимо да пъшим там нещо. Пъшваш, да натискаш. Ти си щастлив. Ти се радваш. На теб ти харесва. Ти си удовлетворен. И хората казват: той е много радостен. Много щастлив той. Нещо се напушва. Къде е това? Защото ти си щастлив. Знаете ли, аз виждам много хора загубена е радостта. Загубена е радостта. Когато започнах на компанията, какво вълнение. Когато първите хора се появяваха, те направо не можеха да спят. Направо целият блок научаваше. Щастливи. Щастливи хора. Щастливи, развълнувани. Защото радостта предизвиква вълнение. Радостта предизвиква емоционален изблик в очите ти, в начина, по който говориш, в начина, по който се движиш, начина, по който сядаш на среща, начина, по който говориш, начина, по който пишеш, начина, по който изслушваш. Очите ти са пълни. Аз виждам толкова много бизнес партньори, които са засрамени, които се чувстват отцапани, които се чувстват ограбени. Ограбена им е радостта. Ограбено им е щастието, че са Safeway. Ограбено е чувството, че са значими, че са важни, че са избрали правилното. Ограбено. Това е което нашите врагове искат да ни вземат. Те искат да вземат радостта ни. Те искат да вземат емоцията ни. Искат да вземат нашата емоционална привързаност към тази идея. Искат да вземат нашата емоционална привързаност, радостта ни. Това, че ценим онова, което е създала Safeway. И се почват да ни казват подробности. Малки детайли, които нямат никакво значение. Малки детайли, които нямат никакво значение. Представяш ли с това е все едно, не че не се случва, но казвам го. Ти си обичал твоето момиче, ти даже не си гледал нейните слабости.
просто си... И в един момент започвате да живеете заедно. Стъпа. Там... Ръчинката, нали гледаш? Почват подробностите. Почват малките нещица, които дразнят. И накрая какво? Ами аз много не съм щастлив с теб. Смених колата. Време да сменя жената. Ами защо? Защото почват подробностите. Но ти в началото не си ти си виждал. Защо? Защото гледаш. И така и това е което в момента те искат да ни кажат, гледай подробностите. Няма, те казаха, че на турски ще се появи, и на румънски. Те направо в Румъния примряли за румънския. 30 човека. Това ще обърне компанията, представяш ли си? В Сърбия 40 човека. Леле, офиса не бил на сръбски. Но това направо ще, компания ще изстреля пляс! 30 човека от Сърбия. Хора, нека да останем влюбени в тази компания. Нека да останем влюбени, нека да не гледаме малките нещица. Не е сложно да се управлява голямо нещо. Голямо е. Това е голямо. Че няма от тук, че имало бъкче. Че сега сме платяли с PayPal, па не сме платили, сега не може да си Pay. Ще ви кажа, в началото, когато започвахме, нямахме ни PayPal, ни ePay, ни PowerPoint, ни не знам си какво. Нищо нямахме. Нямахме търговски обекти, нямахме Save of the Day, нямахме специална пластика, нямахме едикъв си код на стикера, нищо нямахме. Но знаете ли какво имахме? Радост. Радостта е най-голямата сила в човешката душа. Радостта е най-запомнете до това нещо от мен. Независимо колко ние ще вървим заедно. Запомнете го, радостта е най-голямата сила в човешката душа. Това е най-силната заразяваща емоция. Аз имам мои познати, които когато се засмеят, и ти просто не можеш да стоиш безучастен. Ти просто отиваш и кажеш, но ти можеш да смеяти някаква голяма простия, но ти отиваш там, защото радостта привлича, вълнението привлича, тази емоционална приповдигнатост привлича. Радостта е, която ще съживи компанията. Радостта, щастието, че сме в тази компания. Иначе почваме, той не ми направи това. Моят спонсор е много зле. Нищо не става. Почваме да се караме за малките неща, да намираме причини. Той така ми каза, така не ми обърна внимание. В началото защо не се карахте? Защото бяхте влюбени. Защо не се карахте в началото? Защо не търсихте причини? Защо винаги се опитвахте да намерите общото нещо и да отидете да направите продажбата, да успеете да се разгърнете екипа, а сега търсите толкова незначителни малки неща в другия? И си казват, аз не мога да огледам повече това, не искам да работя с това. Защо? Защо си загубил любовта си? Защо си загубил радостта си? Защо си загубил щастието да бъдеш семейство? Тази компания трябва да бъде велика и тази компания ще бъде велика заради всички нас, не заради Свето и заради Станчо, а заради това, че всички ще се научим да живеем в успеха заедно, да се радваме в успеха заедно и да печелим успеха заедно. Да плащаме цената за успеха заедно. Отговора на това, което ни предстои, бъдещето ни се съдържа в тази дума радост. Да се радваш, че си част от Safeway. Да си щастлив с тази компания. Да се върнеш към първата си любов към тази компания. Да се върнеш към първата си емоция. Пълното си вълнение. Да забравиш какъв ранг си. Извинявайте, пастор съвно ще го кажа. Майната му на ранга. Няма никакво значение какъв ранг си. Няма никакво значение от кога си в компанията. Има значение кой си. Дали си пълен със субстанцията на радост, на щастие, на удовлетворение. На това, че това е твоето нещо. И когато ти си пълен с това, ти отиваш много лесно. Много
Гледаш един филм, кажеш, невероятен филм. Човек, ти трябва да гледаш. Отиваш в някакъв ресторант, поръчва си гъше дроб с джулия и с нещо си. И човекът това няма нужда, понеже това е един гъше дроб с дълъг. Тоест той купува веднага, защото ти си преживял. Ти си преживял. Когато ти преживяваш компанията, когато ти обичаш тая компания, когато ти се радваш, когато ти си емоционално привързан, когато ти си щастлив с тази компания, няма как да ни продаваш, човек. Не го правете сложно. Не го правете сложно. Освободете се от това, което се опитват да ти вкарат медиите и печата и хората около тебе. От там, видяхте ли как ги хванаха? Пастърчета. Видяхте ли го? Сега разбрахте ли? Зле си, нали? Чувствай се зле. Аз ще помогна да се чувстваш зле. Ще напомням, че трябва да се чувстваш зле. Ще ти пращам клипчета, за да се чувстваш зле. Ще ти пращам новини, ще ти пращам телевизионни камери, ако трябва. Зле се чувствай, нещастник, мизерник. Спомняш ли си, когато дойде ми каза за седмове? Спомняш ли си? Аз си спомням. Ето за това ще те пусна клипче. И това бомбардирате. И ти... Почваш да се милваш. Почваш да се самосъжаляваш. Горки аз. Аз май наистина съм се излъгал. Аз май наистина съм един човек, който съм излъгал от другите. Господин Очков. Аз съм човек, който се покайвам. Разбирате ли колко може да ти вменят до там, че ти да можеш да кажеш наистина, че е лъжа и да обвиниш някой друг. Ако вие слушате тези неща, вие ще сте засрамени, вие ще сте неуверени, вие нямате да имате сигурност, вие няма да имате самочувствие и вие, когато отидете на среща, ще сте нахакани. Но когато вие си възстановите радостта, когато вие отново се напомните защо сте дошли в тази компания, защо тя ви е впечатлила и защо вие сте влюбили в тази идея, когато си припомните това нещо и се върнете там назад, в тази първоначална емоция и започнете да я пазите като огъня на Антарктида. Когато започнете да пазите този огън, тогава ще е много лесно. Знаете ли защо? Защото този, който иска да се стопли от вас, ще бъде с вас. Онзи, който не иска да се стопли от вас, той няма да се стопли. Колко да му приказвате, че огън е нещо хубаво, той иска да си е студен, да е циник, да е враждебен, да е отмъстителен, да е нещастен, да е завистлив. Това не е ценностната стела на компания. Скъпи приятели, ние имаме огромна работа да вършим. Огромна работа. Ние дори не сме още стъпили, разбирате ли? Още даже, ние просто направихме така. Опа! Ние още даже не сме стъпили в това, което искаме да постигнем с тази компания. Ние сме просто така още. Ние още не сме стъпили. И затова искат да ни убият. Защото ако ние стъпим, ще си повярваме още повече. Разбирате? Ако ние стъпим, ако ние продължим да стъпваме този месец, и следващия месец, и следващия, и тази година направим продажби, които са отвъд очакванията, напукна всичко, тогава ще има втора крачка. И тя ще е много по-стабилна. И след това ще има трета крачка. И знаете ли, че по принцип, когато се засилва, човек почва с първата крачка, и с втората крачка, и с третата крачка, и накрая му харесва да крачи и си казва, я да опитам дали няма да мога така да се пораздвижа. И започва
Започва. Той просто започва. Той просто започва. Той просто започва. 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 Ние трябва този месец да се съберем и да си кажем истината, колко се обичаме. И да си напомним защо сме заедно и да се възрадваме смело, напукна всичко, да се радваме. Защото радостта ни в тази компания, щастието ни е нашата сила на успеха. Благодаря ви.